И да завърша така та кратка поредица от беседи по проблемите на личността. В резултат се убедих, че трябва да се започне така по-сериозно да се работи. Трябва да се пропагандират тия неща. Нови подходи, потребността, начин да се видят нещата. Да стане нещо така, някакъв свеж полъх в българското образование. Да стане някакво раздвижване в обществото, тази човешка страна. Защото все пак ние хората сме решаващия фактор. А според това какво е качеството на отделния човек? Неговия личностен потенциал, доколко е силна личността, доколко е освободена, и то не на тук-там, на този инозия, на така наречения масов човек. Така в обществото, колкото се може повече да се насърчава личностното, да се насърчава свободата, инициативата, предприемчивостта, да възникне една друга атмосфера. Не когато видим около себе си човек с ясна, силна личност, с категорични позиции, с ценности, който не се страхува да ги демонстрира, който е дълбоко убеден, че са верните ценности, дълбоко вярва в тях. Такъв човек и съответно и действа. Такъв човек е успешен в крайна сметка човек. Няма как да не успее, не може да го спрат. Въпреки тази инертност, въпреки това господство, тирания на безличността в нашето общество, такива хора рано или късно ще успеят. Може би да е безкрайно трудно. Много, много трудно. Ужасна е атмосферата. Обаче те стигат да им стигнат силите, понякога може би са и прекъсени, и то в по-големи случаи. Но най-силните ще оцеляват и постигат, въпреки всичко. Защо трябва да се разпилява личностен потенциал? Това е най-ценният капитал на едно общество, личността. Значи, като видим личност и мнозинството настръхва, какъв е той, бе? Какъв се мисли той? А той почва да дразни. Разбирате ли? Защото той излъчва едно и ценностно, и личностно. Аз между ценностно и личностно поставям знак за равенство. Защото личностите приели един така човешки, т.е. ценностите приели един човешки лик, вече са всъщност това е самата личност. Личността, това е нейният духовен потенциал. Това са именно ценностите, за които говоря. Нашето общество се шири един най-пошъл материализъм, който беше формиран най-усърдно от комунистите в тия 50 години, а пък и 20 години преход. Това е един ужасен ценностен вакуум, в който поставиха нацията. Материализма няма ценности. Материализма се опира на антиценности, на лъжата, на злото, на измамата, на далаверата, на грозните, долни, подли и така нататък човешки инстинкти, животински инстинкти. Парите са светая светих на материалиста, разврата и така нататък. Те се опиват от сладостта и на лъжата, и на разврата, и на измамничеството, на подлостите. Това е перверзия. Материализма е перверзия в духовно отношение. Извратеност. Това е стигане до... Това е античовешка потенция материализма. Той се шири, той господства. И като го видят някой човек с така личностно излъчване, духовно качество и прочее, масата настръхва и започва да злобее и търси начин да го изтика, както свинята изтиква с зурлата си, примерно нещо, което е смутило спокойствието й. По същия начин свинята се чувства добре в калта, в мърсотията, на кочената си. Там да говори за светли неща, за красиви, за възвишени,
Представете си, дето Библията казва, не дайте да хвърляте бисери на свинете. Представете си каква ужасна обстановка. Духовна атмосфера, за духовна, антидуховна атмосфера съществува у нас. И ето, разбира се, тази хегемония на материализма, на най-пошлия, вулгарния, отвратителния материализъм е довела до това, че личностното, духовното е изтикано в един ъгъл. Такива хора, разбира се, ги смятат за аутсайдери, за луди, откачени и така нататък. Подиграват им се, надсмиват им се, пък понякога са и, са и крайно жестоки. Такива хора са вредни за такава общност материалистична. Разбира се, има и светли личности. Има и личностно и от богати хора около нас. Има свободни хора. Те са нищожно малцинство, но ги има. Те се чувстват ужасно. Те всеки на мястото се бори да противопостави нещо на тази инвазия на антидуховността, на бездуховността. Да се спомням още на млади години бях писал статия за бездуховността и тя излезе, представете си, във вестник Култура. А това беше вече перестройка, така да се каже. Появи се, но официалната им идеология беше материализъм. Аз писах тогава за бездуховността. Публикувам и до Стефан Продев, Бог да го прости. Комус, но и мислящ човек. Няма значение. Ценностите са си негови, аз за моите гарантирам, за чужди ценности. Тига да има ценности обаче човек. Виждате какви хора така излязоха, както в мръсната вода, пяната най-отгоре излиза, най-голямата мръсотия излиза отгоре. Какви личности, ето какъв човек ни е президент, министър-председател, съветски гражданин с отвратително поведение, някакъв там инфантилизъм политически, някаква наглост, хлапашко, хулиганско поведение. Не знам, ето това е симптом и израз, че нещата са ужасни, че обществото ни е болно, господа, трябва да се стреснем, трябва нещо да направим, да противостоим, иначе загиваме. Това исках да кажа.